това, което ще правим, решаване на системи по метод чрез заместване. Пишете решаване. На системи линейни уравнения с две неизвестни чрез заместване. Даже ще го сложа чрез заместване в кавички. Това е един от методите. Ние направихме графично системата 2х плюс y равно 8, 3х плюс 4y равно 7. Ще покажа задачата. Ще коментирам и начина, по който може да напишете. Аз ще го запиша в ръка. Целта на системата така да изразим, че да получим уравнение с една променлива. Проблемът е да решаваме уравнение с две променливи заедно. Търся начин да изразя едното чрез друго. От кое уравнение ще го направим? В единия случай коефициента пред хикс е 2, отдолу коефициента пред хикс е 3. Тук пред y колко е коефициент? Едно, отдолу е 4. Тоест, системата видяхте преди малко. Винаги трябва да делим с d1 или с d2. И хубаво е да избера коефициент, пред който коефициент е единица. В случая тук е единица. И от това уравнение да изразя y, на колко ще е равен y. Или 8 минус 2 хикс. След като съм го изразил този y, с него взимам и замествам във второто уравнение. Тогава ще получа 3х плюс 4 по 8 минус 2 хикс. Казах, не пишете, гледате на дъската, на екрана какво става. Получавам уравнение с една променлива, което проблем е да го реша. Стандартна ситуация, разкривате си скоби, 32 минус 8 хикс, ако има някаква грешка, кажете, което по стандартния начин, хиксовете вляво, числата без хикс в дясно, получавам, че минус 5 хикс е равна минус 25 тази седмица или хикс равна на 5. Тоест, моята задача беше да получа уравнение на една променлива, което и да го реша. След като го реша, трябва да намеря y. Най-доброто е, фащате и се връщате там, където сте го заместили. Тоест, y 8 минус 2 хикс, 8 минус 2 по 5, 8 минус 10, равно минус 2. Отговор на задачата е пресечената точка, т.е. координати, получения хикс и неговия y. 5 и минус 2. Бързо, лесно и удобно. Тоест, ако тук получим уравнение, което няма решение, какво ще значи? Че графиките са успори, не се пресичат. Ако получим уравнение с безброй решение, значи, че графиките са факт. Още веднъж, каква е технологията? Ще го запиша като стъпки. Каква е първата стъпка? Изразяване едното неизвестно чрез другото. Ето ми първа стъпка. Получих ми y равно 8 минус 2 хикс. Втората стъпка. С изразеното израз. Къде замествам? Замествам в другото уравнение. В другото уравнение.
Каква е целта? За да получа уравнение с една промена. Само с едно неизвестно. И какво го правим това уравнение? И го решава. Това е стъпка 2. Заедно с неговото решение. И остана трета стъпка. Каква е третата стъпка? Къде? С намереното неизвестно. Заместване в първия израз. Тоест там, където е в точка 1. И четвъртото нещо най-важното. Отговора записано координатен вид. Или още казват като наредена двойка. Като наредена двойка. Хикс и И. Толкова по това.